И здравейте хора, аз съм Дани PvP и в това видео ще играя практис в Mindman и да, нека започваме. В първия дуел съм. Съжалявам ако се чуя много гадна клавиатурата ми. Окей, драпнем го този. Пак съм същия. Окей. Ако се чуете с какъв клиент съм, с Badlands съм. И също така утре ще кача клип за ресурс пак фолдър. Мисля сега да изигра едно комбо. Много съм зле на комбо, но както и да е. What? Окей. Аз мисля това да го играя. Мисля да си игра още два файта на No Debuff и ще спирам клипа. И съм срещу същия, само че на добър. Добре, защото съм чувство, че той има рич хак. Ще изигра последен дуел. Ще чакам малко, за да съм срещу него. Също така се извинявам, ако чувам много тихо. Окей, надявам се да сте видели на този човек кейпа. Защо трябва да си направиш такъв мулан кейп? Окей, дропнаха ме. Не мога да играм много. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, го харесайте, абонирайте се и чао!